Здравейте всички, това ще бъде... Чакай, какво се пишеш TNT Run логин? War TNT Run. Как? War TNT Run. Нататък? Напитам. Слято TNT Run. Да, знам, баба, като чира там, какво правя? Долу. Готово. Така, както и това е TNT Run, който започва, както виждате, след 4, 3, 2, 1, почна. И както виждате, тук те се чупят от динамити, където мините и гледай, ако сте админи, само летите и то нищо няма ви стане. Той TNT Run, нали, където стъпиш и... Скачай. Скачай, то почти няма ги такова. Пусти си хайпа. Нооо! Паднах. Както и да е. О, не стига, бе. Ето като... пак падах. Стига, ето и баси лага. То ме връща в дупките. Както и да е, това ще е един епизод от Mini Games. Бързо. В който тук ще играем нали TNT Run, в друг епизод ще играем нещо друго. Падна ли? Пейнтбол, мисля, че Да, в другия епизод ще играем пейнтбол. Може да играем и там War PP. Да, може да играем PvP също. Нищо, че не е минигейм. Пък не се знае, може и да е. Като паднеш на второто, не, на третото всъщност като паднеш и всичко тук в дупки няма да остане на мина. Ще паднеш пак. Чули ме, момченце? Ама надале. Специалих няколко милиона. Само да... пак паднах. Кога ще падиш пената? Гледайте само как ти следи. Не че следи, а след мене върни. Омага. Не съм умряла още. Почти стигнах до водата. Да. И аз скочи утре. Да, Ти няма да умреш най-накрая? Няма да умре. Аз съм още на второто. Мъга. На третото ще станеш на нищо. На кой ще стага? Извинете ме, че се чувах толкова слабо. Ама го паднах спечели. Край спечели. Айде пак. Има 12 желязна руда. Пиу. Чакай, няма време да се набали чата. Пиу, 3, 2. Сега, нека, този динамит, но... Айде да си направим такос. Какво? TNT Run. Знаеш как се прави? По принцип, ще трябва само динамит. Иначе и пясък, динамит и пясък, ще го направим на няколко нива. Ама го падаха второто заради тебе. Аз ко съм направил? Правиш дупки. Оле, виж как направи тук тъс. Падна ли? И ти ли си на второто? Не, за малко да падна. На третото да падна. Ще На второто ли си? Да. Не те виждам. Ето да. Не да хъбиш много, бари по края. Сега ще тръгна по средата. Ау. Дай! Хоп, края съм. Падна. Лаги ли ти? На близко падни. Лаги ли ти? Ти спря и аз мисля, че е спря. Да. Като спечели не беше тъпо, нали? Пак си беше тъпи, защото спечели. Добре, сега ще паднеш. Дано да паднеш и да паднеш някой дупка да ме. Падна ли на четвъртото? Не, аз съм на трето. Дай, бах ти лага! Не ми се играе, бах ти лага. Отказа ли се, бе? Отказах се. И, значи, добре, в този епизод ще снимаме на някоя друга игра, защото на някой не му са губи. Пейнтбол. Ай.
Виж какво напише в чата. Warp B. Учебе да Warp Може да Paintball. Така, чайте първо малко да се валя чата. Ете. По-бързо пиши. Готово. Чакай. PBJ. Бързо, влязо. 3, 5, 4. Вътре ли са? 5, 4, 3. Сега почва. Къде сте? 15, 14, 13. Ето Какъв е този грозния? Дано сме в един отбор, брат. Ще ги разбием останалите. Ти играл ли си тук Firecraft на Paintball? Че как? Включи ли си? О, шит, различни отбори сме. Не, кой ме оцели? Кой те пак ме оцели, бе? Добре. Сега какво става така? О, някой цаптай, брат. Ти ли ме цапиш? О, стига! Някакъв педерунгел ме оцели. О, мъка! За много добре този дет ме оцели. Много бързо свърши! Защото всички нещо победи. Какво се чува? Така? Нещо се чува. И аз... Уау! Нещо такова беше. Ето арената се вижда отгоре. Чека. Сега да представяме дайте излетени. Значи арената, ето я. Не изглежда така, когато сме вътре. Не сме влизали. Това сега. Значи на честа. Няма чест. Има шоп. Една синя вълна. Не. Червена вълна искаш да кажа. Сложих и какво става? Аз чакам, изхъби си. Г! Един не може да го убие. То спро. Уби го. Уби го. Оле. Барикада. Къде си? Пиу. Сега баси хака. Чакайте, я споти. Става. Чакай, бе, що бе сгоре? Колко пъти умря? Аз съм последен! Аз коя съм? Не те знам. На мен пише you have lost. Аз съм убила 10 бас. Не си убила 10. Kills 10, died... Аз двама. Не, пише ми, умирани 18, убити 10. Аз съм машина. Paintball машина. Сири. Ей, ЦСК, аз съм ЦСК. Ти какъв си? ЦСК. Какъв ця, червен? Да. Ома, къде си с мене? Теле! Един влиза! Убихме ли го е? Не. Бриве, който да си. Убих един. Убила съм 11, ти колко? Убила съм 11, ти колко? 4. Не. Зрителите са свидетели. Пилпиче. Напишете PBJ, за да се почте. Сменя ли си? Къде си? Червен ли си? Да. И аз. Тук. Ти що нямаш скил? Имам бе как. Нека да ги убиви, брат. Стой така. Сам да вляза. Айде, влез, бе!
Аз ще пазя отвън, ти пази отвътре. Да го убива. Мятам топките горе. Дачи, бе, дачи. Yes, we go! Woo! Ихи, той ме уби. Чакай. Yes! Убила съм... 12. Пък съм убила 26 пъти. Ничего си. Как се чува, брат? Аз съм горе, ти къде си? Ще го говори. Стига, бе, нещо ме сгори. Стига, що ме сгори? Защото си последна. Трябва да си оглеби чата. Ети. Г. Бас. Не, туто и нещо и бахти тъпото. Изгори ли те? Не, ама пак ми беше, че аз съм последен път преди, че ти умря първа. Как спащаш? Както виждате, това е лак. И за това вече не ми се игра. Ай, чакай, само двамата. Къде си? Къде ще са? Ай, тук. Портал до къде води? Чакай си. Какъв си? Червен. И аз. Бъгъба си, ага. Пази са. Пазя се. Идват. Аз ще бъда от другата страна. Синя атака! Пиу! Убита. Не, още. Брррр! Уби го. Бай. Уби го, да. Тук е. Бри! Бай, че ще ме уби. Не. Пиу. Така е, чува. Как те изкарат играта? Пази са. Бра, убих 4, ба. Колко? Киле. Що пак ме изгори вече? Аз съм прав! Не. Лон, какво значи? Чакай. Ти печелиш. You have won. И на мене да им пише. Нашия отбор печели, yes! Нашия отбор печели. Гледай се, ако правят от газа са. Пиу. Добре, аз съм... Колко си убил? Аз 16. Червен ли си? Да. Пази се от другата страна, бъде. Разбира се. Като е към мене, ти го обвързват. Разбира се, много ясно, човек. Best team ever. Best team That never say never, that never say never. О, бъга. Идва. Ела навънка двамата. След 3, 2, 1. Давай навънка. Айде, 3, 2, 1. Давай. Идей. Yes, убих го. Кошкоиш. Знам къде. Днес вътре, брат. Стой там. Днес тук, че не убият. Стига, пак ме изгори. Убила съм 17, ама ме изгори. Бах ти лага. Гоп. Ой, какъв е то тъп лак, бе? Глей. Ама, къде води портала? Ало. Да. Учи, после да направим и на игра. Айде. Добре, айде. Да, виж го този дисъка, че тъпака. И късне си. Аба! Какво? Под волната бялата вода падаш в една градина. Отдолу. И аз виж парите. Money, Ако имаш повече от 30, значи от 3 печелиш пари. Money, не ми дава да си ги видя, ама също пак. You cash, нали? So, в играта. Легнала money.
Не става, не ми дава. Ние сме първи. Так ли? Не ми дава ги видя, защото играем. Защото играем и не ми дава ги видя. Ама, що съм си сложил? Ама, не мога да си махна дрехата. Мич, да, тук и то отбелязва от код борс. Лака, виж, взем го! Тръж. Метна, а не съм. То зелено. Взимай си! Кога се взема, бе? Натисни се бутон върху него, брат. Що е? И ще вземеш. Кой ще взема? Дреха, знам, пробвах. Да. Чакай. Добре. Дай да излезем двамата. Все пак ние си говорим, пак те не. Чакай. Минава. Мина отзаде. Ето го. Оба, баси хака, видя ли го е? Мина през стената и отиде горе. Баси хака. Иго, то се ходих, също го убия. Ела отвъка да го убиме. Той чака да излезеш. Влез ли вътре? Убих ли го? Пази се. Убих го, накрая. Са не види, идиота си идиот. Чакай. Чакай, идва. Чакай. Его е, педярон ги вам бърсне. Ай влезе. Чай сега. Тук има ли хайпер спид? Пиши нещо става. Чай сега. Не кописа. Сега ще го бия. Червен ли? Да, знам. Кофи! Бай. Горе. Баси! Там дизелето отгоре чака. Баси хака, че гледай се с двата. Иго да ходи към ръстик. Също ми го кажа. Да му се да видим с ръстик. Тъй са. Пъгъл стой, Ето. Лез бе тъпунгер. Излез. Ай, какой ти е? Сигио. Убили са тебе. Ай, мина през стъклото, бе, брат. Видя го, то се... хак. Нито съм си ядове, тата иска въгъл и те ме уби, брат. Баси, брат. Убива, брат. Убива. Ако искам да не ме убива, трябва да си на едно място, ама аз не мога да си на едно място. Ти не те свърта, знаем. Знаме. Чакай, аз ще гледам тук отгоре, ще казвам. Чакай, че умря. Не, спечелихме пак. Браво аз. После си виж парите, май ти дава парите. Дава ти пари, май. Да. Пише 2 point. Я излез. Не. Добре, чакай, бе. Бъде. Пак не ми дава, защото пак съм в играта. Обък, бас много този човек. Костата, който някой меленци. Да, си дрехте. Късих се дреш. Чакай. Не, червена съм. Ти си ли си? Да. Бас. Пиу. Мъга! Аз то бих, май. Мъга! Лево пред. Пиу. Мъга, бърз. Чакай, мога да умра само още 2 пъти. Няма се иде. Айде нашите за честа. Пиу. Бра, какво стана, бе? Спечелихме. Пък. Какъв си?
Чакай, че си сив. Че той аз съм сива. Не трябва да сме от един отбор. 20 секунд. И бас, представи си колко време ти отнея тази арена да я направиш. Какво? А? Какво? Червена. И аз. Yes! Двамата сме. Тримата не. Или Ето, да покажа на зрителите, на дамите и господа, ето на мене, с сините очи. Ето го и него. Бау! Бъдете! Никой не може да ме убие. Ама някакъв тук има. Пази се, защото минава той. Въгъл що е само, там не стига. Ето, вижте. Е, Уау! Ето го пак. Бъка, убива! Юху! Yes! Този път, ама, че го уби два пъти. Ама, не чувствам. Бъдете! Ето. Идея го се скри. Не си го казвам. Ето го. Идва, приготви се. Yes, убих го. Не. Ама да! Свършиха ми топките. Купи си от книгата. Бе, не мога. Уби го. Да, купих си. Купих си. Ти знаеш, че ти еш колко левели ти да? Не. Yes! Печелим! Тук дупка! О, мъга, брат, не може да са. Фък! Дами и господа, виждате ли ма? Ето го, сега те гледаме. О, мъга. Гледай сега, ще падам. Пиу! Който го е страх от височини, да не гледа. С фоточувствителна епилепсия. Червен си? Червен си? Да. Yes! Отивай в другия гол. Отивай в ъгъла. Какъв си? Червен? Не съм. Аз ще се изпия в ъгъла, понеже имам страхофобия от да ме убият. Къде си? Седи си пъгъла, къде да съм. Къде си? О, мъга! Ой, бака! Става къде? И победи. Ко става, бе? Апи. Победих ли, бе? А? Ко става, бе? Победих ли, бе? Не знам. Къде си? И това, здравейте! О, мъга, имаш скин. О, мъга, има още един! Курцакай. Горе на къщата. Да. Убива! Да, си поклита. Сега ще чакаме. Дами и господа, чакаме го този халдик да влезе. Ето. Кой го уби? Ето го! Той ще уби! Гледам. Аз кажеш той. Къде го взема? То аз му виждам видео. Нищо. Искаш да приключим този клип? Става малко дълъг. Да.
Довиждане! Дами и господа, това беше всичко от нас в Mini Games. До скоро! Виждаш, в момента виждам. Дами и господа, това ще е една бърза игричка. Една бърза игричка, червен ли си? Сина. Това ще бъде една бърза игричка от нас. Ще добавим към стария епизод. Нищо, че казахме чао. Пак се върнахме. Пак се върнахме за бързо. Чай сега. Брете сири! Скрих се. Ти ли беше ти? Не. Аз съм горе. О, някой ме уби, брат. Ти ли ще ме обижда, ти ли бе? Аз съм горе, да покриве като коментира. Ама то се зайца тука. О, кой ме уби? Честно, аз си купувах топки, някой ме уби. Ти ме уби. Добре, айде, това беше всичко.